pozdrav starinke. Nekoj mislim te kira ne uvidio mi ide u ero, oj. Me i Ana Lena. Znači momentalno kak kira je kvok su kak fako napuštena kira. Kada kamen ponatamo. Kada hulja koja kava napuštena kira. Kada ti se Andre. A mamem prvo pritim hulja je pašte. Ula. Strašna prihlaske me je. Harry Brown, ako je zek. Какво накари? Или накари? Айде накари. Диде, стой. What is that? Мадара море кари ти пенисо и сарамбо. Дикин се значи. Далеко съм джамия. Кака ли сме ми напред и да дукай се? What the fuck? Значи ли пага? Да, ще мега пага. Може ли го гава някой? Бави. Знаеш кака е клюва така? Личин се. А кари? Нади клям. Дикена флаше е кова. Пазен дивара мати клеотки нещо пене. Дикен све е кова. Дикен, what the fuck? Би пропоричинава, нека се текина, опе всякава ке. Текина ли ме ги амен? На, мърси, сваш така и клюва ме ги пени. Дикен се. Дикен, ако те ще дадеш любовта, ако напълно на ти ученици. Не значи кай клюва, Катарин, но не ми ще се бе приемлен за... Не значи се бе клюва, а? Бе страшно кил десе. Не значи... Не клюва, а Катарин? Не, дърма тарма ми цигара дарава ти клюва. Але, пене. Еке, дихе, не значи... Бе страшно кил десе, но не се помахто ми ги. Значи дикен. Аз ще изкъпто ми ги цел кер. Андрея гер, дикхопе ма Андрея бу страшно. Еке, понесно одяви на ео видео со кер гям. Видео ко напушта на кера. Со кер гям як влог ко напушта на кера. Ако ма гена панда савке видео, керен лайк, субскрайб. Пиши на коментария. Дека ми панатаму кое ве видео.